според мен самочувствието в отбора малко е разклатено и увереността. От това, че се натрупаха доста загуби в последните мачове, се надяваме да се оправим за следващия мач, който е твърде скоро. В крайна сметка, няма какво да губите в първата шестица. Това не е ли нещо, което може да ви помогне? Ми, по принцип така, но все пак играем за чест. Всичките футболисти в отбора сме по принцип имаме претенции с самочувствие. Трябва да защитаваме имената си и да стремим да побеждаваме, а не да играем по този начин, нали? Да инкасираме такива загуби, но понякога не се и получава. С повечето мачи с първия точен удар ни вкарват гол, което е малко, нали? Не знам и аз какво кажа. Днес ВР, особено в нападение, излезе с няколко футболисти, които са минали през Левски. Това дали допълнителен хъс на съотборници? Не, мач като мач не е допълнителен хъс. Всеки мач мотивацията е еднаква. Играем само срещу добри отбори. Всичките отбори, срещу които се изправяме, са дразнители, така че нищо по-специално във всеки един матч. Срещу кой отбор смяташ имате най-големи шансове да вземете точка или победа? Ами лично аз смятам, че може срещу всеки отбор да вземе точка или победа, както може и да загубим с такъв резултат както днес. Въпросът е и малко шанс да имаме и нещо още да ни достига.